Здравейте! Аз съм Пламен от канал Кулинар и днес гостуваме в семейната механа Орешака на Васко, нейния собственик, където за нас ще приготвят едни традиционни български манджи. Здраве! Ще правим малки сърмички с кисело зеле. Какви продукти трябва да има? Значи нарязано едно морковче, една глава лук нарязано, мъгдано се слага, черен пипер, настърган домат и 2 чаши чайни ориз. Това са продуктите и киселото зеле за забиване. И слагаме една чаша вода. Слагаме и олио. Около една чаша кафе. И сега слагаме нарязания лук и морков. Слагаме сол на вкус. Слагаме и доматите с магдановски рис. Трябва да умекне всичко това да се задуши. Слагаме една лъжичка червен пипер за цвят. Малко да се задуши и слагаме ориза. Зеленчуците са умекнали. И прибавяме ориза. Около 5 минути и ориза с зеленчуците, малко да умекне. Малко водичка се слага. Просто леко да набъбне ориза. И готово. Плънката вече е готова за навиване на сърмичката. Те, понеже мънички, по-малко ще слагаме. Така. Ето това е. От всички краища трябва да стане сърмичка на. От всички краища подготвяме. Да. Заедно. Сърмичка. Сърмичките вече са навити. Слагаме малко олио, за да съм, понеже е постно и да е по-влажничко. И така малко олио. И ще сложим вода. Трябва да ги покрием, защото това е зеле. И ще трябва по-дълго време да се вари и да се пече. 3 чаши вода ще сложим за тия сърмички тук. И готово. Предварително загрята или как? Трябва да е предварително загрята. Добре, на колко? На 200 градуса. Сега слагаме във формата. Обязателно трябва да е покрита с рубата, да се задушат и да се запекат. Сега да тръгне малко, след 15-20 минути намаляваме на 150. И така 2 часа. Така изглеждат нашите сърмички. Който иска да ги опита, може да заповяда в канал Орешака По-Ландовци или с знаме на труда номер 10. Това е. Добър апетит! За повече рецепти посетете нашия сайт mancha.com.
А също така посетете и нашия магазин за кухненски инструменти и сладкарско оборудване shop.manja.com.